39-годишният Антон Чавдаров е привлечен като обвиняем за хулиганство, съпроводено с съпротива срещу орган на властта. На 2 април след подаден сигнал на телефон 112 за хулиганство, отишлият на място полицейски екип е отправил предупреждение към Чавдаров да преустанови действията си, при което той е насочил брадва към тях и отправил заканителни реплики от рода на «Ще ви видя сметката» и ги ругаял. Когато Антон Чавдаров се приближил с брадвата на 7 метра разстояние от полицаите, един от тях произвел предупредителен изстрел с топ патрон във въздуха. Чавдаров продължил да се движи с брадвата в ръце и достигайки на 3 метра от служителите на МВР, полицаят произвежда втори изстрел с топ патрон, при който е причинил охузване и леко кръвонасядане в коремната област на обвиняемия. Мъжът е откаран в болницата, където му е бил извършен медицински преглед, съобщават от прокуратурата. Под ръководството на районна прокуратура Казанлък до момента са извършени разпити на свидетели, назначени са експертизи и други.